имате много други като Джим или Филис или Еди Кой си. Заглушите шума от пропагандните машини на влечугоподобните и техните лакии. Влезте навътре в себе си и открийте своята истина. Тя е там. Нюейдж религиите. Нюейдж религиите получават повече привърженици напоследък, защото толерират по-широк обсек от вярвания и сексуални ориентации. На повърхността те изглеждат като страхотно подобрение пред пропитото с вина и кръв и болка християнство. Но това е само на повърхността, защото те също пренебрегват факта, че хората съществуват и отвъд трета плътност и в повисши реалности, където няма богове и богини. Те също вярват в превъзходството на жената над мъжа, както е във всички сфери на империята Орион. Същото се отнася и за масовото обучаване на шамани. Студентите ги учат на разделяне по полов признак на всички духове, използват се понятия като майката природа, майката земя и дъра. Този масов шаманизъм не е истински, но служи на Орион, за това го насърчават. Милейч религиите са поредната клетка за духа, за истинския вас. Докато се занимавате с подобни религии, ще ви бъде трудно да видите духа като неполяризирано. Интелигентно същество. То не е и наклона на чертаян модела, който показва равните мъжки наклона на черта женски. Полове, а отделната, но перфектна смена и наклона на чертаян преди изкуственото им разделяне. Онези, които се идентифицират с тялото си, пренасят това и на нивото на астрала, където играта продължава. Ако вие, докато сте инкарнирани, узнаете кои сте и действате в съответствие с това като не играете играта, освен когато това е необходимо, създаването на деца, женитбата и нуждата от противоположния пол основни течения в играта, ще можете да се придвижите отвъд играта за винаги. Това е финалната инкарнация. Както в Древния Рим не ги било грижа на кого се покланяш, стига да се покланяш някому. Наличието на множество божества, предвождани от богинята, държи вниманието ви съсредоточено върху външното спасение. Това иска играта да търсите външно спасение и да мислите, че сте нищо без божество. Но щом откриете кои наистина сте в своята финална инкарнация, играта вече няма власт над вас, нито пък у нези, които я играят, защото вие сте готови да се придвижите отвъд нея. Нейните създатели. За да откриете истинския си аз, трябва да се придвижите отвъд религиите, защото всяка религия е поредния капан, поредната клетка за вашия дух земните поклонници се молели на изображенията на тези, които вярвали, че са истинските божества. Така създали астрални изображения на тези богове наклона на черта богини. Именно астралните форми на тези същества продължават да събират енергиите на въпросните поклонници, генерирани от техните умове. Така отделяната от тях енергия отива на ниво 25 в астрала, описано от Монро. Бил съм в гръцкия пантеон на ниво 25, както и в китайския. Тези астрални творения изглеждат точно както поклонниците вярват, че изглеждат гръцкият е изключително впечатляващ. Но без непрекъснатото зареждане с енергия от поклонниците, тези астрални конструкции биха се разпаднали. Именно волята на поклонниците им дава живот и поддържа формата им. Вие сте по-силни от тези божества, защото сте един от онези, които са създали тази форма. Вие сте и по-мъдри, защото изображението не може да бъде повече от онова, което е енергията на поклонниците докато религиозен лидер или друго може да ви накара да отдадете силата си на външно същество или идея, вие не сте готови да излезете от играта. За едновременно инкарниращите се висши, аз всички религии са задънена на улица. Нюейт шаманизъм – животните на силата. Търсенето на сила и контрол над другите винаги е обхванато от полярностите както тъмната, така и светлата. Истинските шамани нямат животни на силата, те искат напътствия от духовете на животните ако шаманът гледа на водача като на висшестоящ и се подчинява на волята на животното, балансът бива нарушен, а силата отдадена. Пълно е с курсове по псевдошамански техники. Открити са за всеки, който може да си плати. Но има една малка подробност – истинският шаманизъм никога не може да бъде закупен. Бил съм обучаван на истинските шамански техники. Мой учител по шаманизъм ме накара да посетя няколко такива урока. Бях изумен от това, как инструктираха участниците да пренебрегват всякакви предпазни мерки и да овладяват животинския дух, без да ги е грижа за нищо, освен за този дух, без никакво осигуряване на безопасност. Няма да се впускам подробности, защото биха ги разбрали само обучени шамани. Ще кажа само, че казваха на участниците да станат. Своето животно. Образуваха кръг и се държаха като техния животински дух. Това е. Начин да поканиш животинския дух да овладее човека. Животното, пред което се отваряха, беше извикано от животинската духовна релия. Тази релия е сравнима с едно приятно ниво, описано от Монро, там има гори, водни площи и други. Това не е нивото, на което са висшите аз. Това ниво е успоредно на нивото, на което може да бъде намерен планетарния дух на Земята. На животинското духовно царство не трябва да се гледа през погледа на група американски туристи с комплекси за малоценност. Трябва да се развие уважение към инкарнационния път на природата, а това става само в напредналите инкарнации. Това не означава да не използваме въздуха или водата, но не означава и масовото избиване на животни, както през 80-те. Нахлуването в животинското царство е дело на тъмните, на незрели и в много случаи на иначе добронамерени хора. Помнете, пътят към Ада е покрит с добри намерения. В случая добрите намерения са центрирани около следното: Какво добро? Могат да направят тези духове за мен. Това също е вариант на отдаване на силата си. На други. Висшият аз възвръща силата си, не е отдава на животински водачи, пазители, човеци или извънземни. Що му съзнаете това, няма да имате нужда от външни източници. Шаманът, осъществил връзка с висшия си аз, осъзнава, че няма нужда от животни. Висшият аз може да направи всичко. Именно това ще научите. Проявявайте уважение и балансирано състрадание към създанията на Земята, но осъзнавайте и това, че те също имат своите преживявания и роли, които трябва да изиграят на планетата. За мъжете, които искат да отворят своята сърдечна чакра, миналата седмица ме попитаха как един мъж може да отвори сърдечната си чакра. При жените това е много полезно, но при мъжете тя може да се отвори едва когато са достигнали средно напреднало ниво. Имайки предвид това, пиша настоящия сегмент. Единствено и изцяло вашият виш аз трябва да реши кога и в коя инкарнация да се отвори мощната сърдечна чакра. Когато сърдечната чакра се отвори, емоциите текат свободно. При женското тяло урокът е да се научиш да контролираш тези емоции така, че да не те управляват те. При мъжете контролът обикновено съществува, но... Съществува страх, особено при мъжете, които считат себе си за хетеросексуални от своите женски енергии. Аз съм мъж. Нямам женски енергии, могат да кажат те. В такъв случай този човек не е готов да опита стъпките дадени подолу. Помнете, извън настоящата си инкарнация вие сте и мъж и жена, балансирани в едно. Момчета съществуват някои предпазни мерки, на които ще се натъкнете преди вашата сърдечна чакра да бъде отворена от вашия виш раз. Обикновено помага, ако сте в гей инкарнация, но може да стане във всяка ориентация, ако духът ви е силен и ако сте достатъчно напреднали, за да преодолеете тялото. Опушването с градински чай ще ви помогне много да изчистите своето аурично поле. Масажът също помага за стимулирането на областта на сърдечната чакра. Ако имате доверен приятел с отворена сърдечна чакра, той може да ви помогне много, дори само като ви слуша и посъветва. Първо трябва да разберете, че имате и мъжки и женски енергии независимо. В какво тяло сте инкарнирани? Второ, трябва да разпознаете какво са тези мъжки и женски енергии, особено по отношение на текущата ви инкарнация. Трето, трябва да прегърнете във вашия случай своите женски енергии и да ги балансирате със своите мъжки енергии. Това не е баланса, за който говоря в матрицата 5, а по-скоро баланс и изражение на мъжките наклона на черта женски енергии. Четвърто, трябва да демонстрирате на себе си, че сте разбрали, разпознали и прегърнали своята женска страна. Това се прави, като се отхвърлят страховете, които ви пречат да предприемете стъпки 1 до 3. Демонстрирате това, като прилагате в живота си онова, което сте научили. Пето, щом се почувствате удобно и сте демонстрирали този енергиен баланс, след това можете да търсите отварянето на сърдечната си чакра. Помнете, можете да се опитате и да излъжете единствено себе си, инкарнацията, но не можете да заблудите нито своя висш аз, който следи вашия напредък, нито някой друг, чиято сърдечна чакра е отворена. След свързването на Сърдечната чакра, вратите на вашия емоционален поток се отварят Потиснатите наклоне на черта ограничавани емоции започват да се изливат начало в сълзи, които затихват след като бъдат изразени в достатъчна степен ще установите, ако успеете да го постигнете, че това е едно от най-освобождаващите събития, пред които ще се изправите в настоящата си инкарнация. Психичните способности проявяват тенденция да нараснат и връзката ви с вашия виш аз става посилна. Това е пречистващо, изпълващо, струващо си и безкрайно удивително. За ефекта от обграждането с бяла светлина, обградете се с бяла светлина, за да си осигурите защита, често можете да чуете този съвет. Само, че бялата светлина не осигурява защита на никого. Тогава защо този съвет се дава толкова често? Това е нещо като игра на шах между тъмните и светлите, която се играе на ниво трета плътност, а инкарнациите са шахматните фигурки. Както и при шаха има два цвята. За да играете играта, трябва да си изберете страна. Когато се обгръщате с бяла светлина, това ви идентифицира в астрала като играч на светлата страна. Ако се обградите с черна светлина, това ви идентифицира като играч на тъмната страна. Това полярностите използват, за да познават по-добре своите съюзници и врагове и да действат съответно. Защитават ли? Изобщо не. Освен всичко друго, когато използвате светлината на някоя от полярностите, това ви прави поредната стръв в астрала. Полярностите непрекъснато. Набират нови членове и е известно, че понякога те сменят страната, на която са. Застанали? Това е игра. И така влиза златната светлина златната светлина може да нулира както бялата, така и черната. Интересното е, че когато представителите на светлата полярност нападат, нападащите астрални творения се отсветяват в черно, защото черното е цветът на атаките на полярностите. Затова, когато последовател на светлите сили нападне последовател на тъмните сили, този на тъмните сили абсорбира атаката и това увеличава силата на тъмните. Светлината не създава. Светлинно астрално оръжие, това е мит. Теориите на светлите са мазохистични, обърни си и другата страна. Тъмните са садистични, агресивни и приемат обърнатата страна като нещо, което още не е атакувано. Като шаман съм имал работа и с двете полярности и съм виждал само отцветени в черно оръжия. Няма такива от бяла. Светлина – това е мит. Златната светлина незабавно разтваря черната и представлява забрана и за бялата и за черната. Полярностите искат балансът да отиде някъде другаде. Полярностите отхвърлят баланса и обръщат вниманието ви към неучастващите в играта. Това са глупости. Полярностите се страхуват от баланса, защото знаят, че той ще погълне и светлите и тъмните и при смесването на полярностите ще се получи неин на наклона на чертаян, а сиво. И така, ако искате да продължите да играете играта на шах, покривайте се с бяла или черна светлина. Всички ние правим това на различни етапи от играта. Евентуално ще израснете достатъчно, за да видите полярностите като това, което те наистина са и вече няма да участвате в играта, освен колкото да съществувате в настоящата земя. И двете полярности използват светлина. Светлите използват бяла, тъмните използват черна. И двата вида светлина се виждат в астрала. Тъмните труженици. Търсят онези, които са обгърнати от бяла светлина. Бялата светлина няма да ви. Предпази от нищо. Използването и кратко ще ви идентифицира като участник в полярностите мазухиста за садиста, жертвата за търсещия жертва, този, който си обръща другата страна след като го удари оня, който обича да удря. Бялата светлина ви превръща в стръв и привлича тъмните към вас. Тя не служи на никаква друга цел. Затова внимавайте, когато някой съветва последователите си да се обгръщат с бяла светлина. Разбира се, мнозина от тях са напълно добронамерени и искрено вярват, че това е истина. Има и агенти на тъмните, които искат да накарат последователите на светлите да се самоидентифицират с тази бяла светлина. Тъмните могат да бъдат много коварни и лъжливи. Затова тази фраза обгръщайте се. Добива такава популярност, защото Земята е под контрола на тъмните. Ако искате да се защитите с нещо, носете черен турмалин от лявата си страна. Този камък отразява множество енергии и тъмни и светли, обратно към изпратилия ги и ги отдалечава от вас. Лявата страна на тялото ви е мястото, където влизат постъпващите енергии. Дясната страна е мястото, откъдето излизат. SHORL Търмалин В много от класическите мелодии умишлено са скрити някои много мощни знания. Това е направено от висшите аз на много напредналите и отвъд тях инкарнации, за да бъде използвано от онези, които имат нужда от това познание сега. Ключовете са музикални по природа и ще реагират с вас според нивото ви на напредък и времето, зададено от вашия висш аз. Лебедово езеро е една от тези композиции. Висшите същества използват за съзидание златната светлина толкова, колкото и звука. На нивото на трета плътност всичко може да се излекува посредством светлина и звук. Помнете, всичко, което сте видели и чули, се записва за винаги във вашия висш аз. Звуците и цветовете са ви необходими в повисшите плътности за нужди, за които ще научите, когато вашият виш аз реши, че трябва. Очакват ви изумителни неща. Златната енергия е енергията на чистия баланс. Потърсете още информация за това в библиотеката на 27 ниво на Астрала и в своя виш аз. Посетих един семинар, на която една позната рейки мастер провеждаше курсове по рейки целителство. Тя казваше, че изцеляването не идва от нея, а от Вселената. Всички ние сме чували духовните учители да отричат, че са нещо повече от канал за изцеляваща енергия. Според тях тя винаги идва от някакъв външен източник. Време е да приключим веднъж за винаги с това. Универсалната енергия, за която говореше този рейки мастер, е просто нейният висш аз. Тя идва от духовната връзка, която оживява инкарнацията. Всеки от енергийните потоци, които излизат от висшия аз, вижте иллюстрацията към матрицата, е удължение на висшия аз всички. Способности, които той наклоне на черта тя има. Напредъкът на инкарнациите е при откриване на този. Който наистина си и възвръщане на своята сила. Изцеляването е една от вашите естествени способности. Играта ви очи, че вие сте нищо и че всичко се дължи на някакво външно божество. Това е лъжа. Когато вярвате във външни божества, вие отричате кои сте. Това става и при много напредналите инкарнации, преди са се свързали с техния висш аз. То няма да спре, докато не стигнете до етапа финална инкарнация или докато не станете една от доминантните инкарнации. Възможността за изцеляване идва от вас, не от друг източник. Питат ме кое е божеството, божеството сте вие, вие сте своето божество основна стъпка с много голямо значение е да стигнете съзнателно до този извод. Играта нарича това грях, ако само посмеете да си помислите да се сравнявате с Бог. Те не искат да знаете кои сте. Щом сте напреднали достатъчно посредством опита, вие осъзнавате нещата и вашите способности ще се проявят. Основното е доверието и възвръщането на вашата сила. За щастие, всички висши аз евентуално ще възвърнат своята сила и полярностите ще бъдат преодолени. За сега помнете и осъзнайте, че трябва да се справите с фалшивата скромност на полярностите. Именно лечителят е онзи, който изцелява. Изцелението става много по-силно, когато осъзнаете и знаете, че това идва от вас. Докато не стане това, вие не можете да достигнете своя пълен потенциал като лечител. Друго, което трябва да помните като лечител, всеки виш аз има свой собствен път и ще се придържа към него. Ето защо истинският лечител ще знае, че не може да промени избраната от друг виш аз съдба. Не можете да изселите някого, ако това не съвпада с плана на висшия аз на болния човек. Можете да го улесните при преминаването му по пътя, но не да промените този път. Ето защо никой шаман или лечител не може да спре онова, което висшият аз на това лице е решил, даже ако инкарнацията не е достатъчно напреднала, за да го знае. Мнозина се прехласват по това колко са понапреднали от нас извънземните цивилизации, Андромедияните използват 80% от мозъка си, а ние само 15%, те са много понапреднали в науката, но въпреки това ние сме равни на тях, прочетох в един сайт. Някои боготворят науката и мислят, че напредъкът в научно отношение върви. Ръка за ръка с разбирането. Това не е така. Колкото повече разчиташ на наука и технологии, толкова по-малко разчиташ на духовността. Така отдаваш силата си на науката и технологиите. Истински духовните същества обаче нямат нужда от кораби, за да правят нещата. Няма нужда да боготворим извънземните. Помнете за външните божества от всякакъв вид. Освен това, ние не сме равни на тях, освен на етапа инкарнации от средно ниво и малко напреднали инкарнации. Щом стигнем до много напредналите етапи, ние вече сме духовно напреднали отвъд тяхното ниво. Ние всички сме равни, е част от глупостите и от извънземните манипулации, които целят да ви държат съсредоточени върху тях, външните божества. Споменатите проценти от мозъка са друго погрешно изявление. Ако не използвате нещо в течение на стотици хиляди години, то атрофира. Ако земните хора използваха само малък процент от мозъка, той нямаше да е с тези размери и да се намали. Но не се е намалил. Не знам кой е направил такова твърдение, но то явно се е вкоренило тук. Даже интересния филм, който отразява фокус 24 от астрала да защитиш живота си, Defending Your Life, говори там за проценти от мозъка въпреки, че хората там са мъртви и нямат мозък. Някои извънземни искат да поддържат. Позиция на превъзходство само въз основа на технологиите. За съжаление, извънземните генни инженери, когато създали отделни полове тук, направили така, че оригиналните дни команди, които сме имали и с помощта, на които сме можели съзнателно да използваме пълния капацитет на мозъка си, били изключени и направени неизползваеми. На Това означава, че докато инкарниращият се дух може и използва, в зависимост от нивото си на напредък, пълната мозъчна функция, то тялото не може освен, ако духът е достатъчно зрял, да превъзмогне изключените дни команди. Това става при екстрасенсите и при хората с способности. Малко е трудно да се обясни това, но ще го разберете, когато станете готови. Съществуват купища лъжи и полуистини, за които другата страна на играта не иска да сте осведомени, защото ако ги осъзнаете, ще спечелите играта, като намерите пътища да излезете от нея. Терапиите, които включват докосване хиропраксисът, лекуване на болести чрез манипулации по гръбначния стълб и ставите, и терапиите, които включват масаж, са два метода за лекуване, където е необходимо практикуващият метод да докосва и манипулира другия. И двата метода могат да направят чудеса за физическото тяло, което бива подсилено в резултат от физическия контакт. Аз редовно посещавам масажисти мъже, за да са подобни енергиите. Препоръчвам ви и двата метода. Масажът, например, стимулира мускулите и кръвообращението, а в резултат се отстраняват натрупаните токсини. Сега да погледнем на това от друга гледна точка и в двата случая практикуващият метода влиза в ауричното поле на масажирания. Разговаряйте с масажиста преди това, използвайте интуицията си, за да решите дали да използвате това лице. Щом позволите на някого да влезе в ауричното ви поле, вие се отваряте. Съществуват тъмни, които могат и ще ви откраднат енергии. Докато се занимавах са. Шаманизъм съм ги срещал в астрала. Ако сте мъж, съветвам ви да избягвате жени масажистки, тъй като те източват мъжката енергия. Това може да е най-прекрасната жена, която сте срещали, но способността и е кратко да източва енергията ви е на лице дори и тя да не е наясно с това. Има обаче мъже, които твърдят, че не могат да допуснат да ги масажира мъж и отиват при жена масажист. Това е защото са на по-низко ниво и имат нужда някой да източи енергията им заради самото преживяване. Трябва да преминете през зада, за да осъзнаете това. Тези мъжки тела нямат достатъчно напреднал дух, за да разкъсат примката на играта. Аз влизам в положението на такива хора, но те не са готови все още за материалите в Матрицата 5. Жените могат да извлекат голяма полза от тези практики, докато ги масажира жена, но ако дадена жена има чувството, че трябва да бъде масажирана от мъж, това е защото тялото, като вампир, иска да източва мъжка енергия, имплантирана от. Извънземни команда Ако мъжът търси жена масажист, той също се поддава на тази дн-команда да позволи да източат енергията му. Всички ние трябва да минем през този сегмент от играта, за да си дадем сметка за това. Ако чувствате, че трябва да ви масажира човек от противоположния пол, значи не трябва да четете материалите на Матрицата 5, особено ако информацията тук ви кара да се чувствате разстроени. Аз съм обучен на емасажни терапии и съм масажирал мои бивши приятелки, управлявани от тялото. Моята специалност включва изчистване на чакрите по време на масажа и сеансът трае един час. Така мога да докосна духа на приемника и да го. Подпомогна, но скоро след сесията контролът на духа отново бива подтиснат. Този. Масаж не включва никакъв секс, става дума за подпомагане на напредъка на духа. Висшият аз на човека искаше да си свърше работата и беше в състояние да подтисне тялото достатъчно дълго, за да приеме свършеното от мен. Дори ако тялото отново възвърне контрола си, обаче, аз вече съм помогнал на духа да се събуди. Предложих на четирима мои познати да ги обуча на този метод, но и четиримата отклониха предложението ми. Това показва на какво ниво на развитие са, защото ако бяха по. Напреднали щяха веднага да се зарадват на открилата се пред тях възможност да освоят тези техники. Ако този, който ви прави масаж, ви е приятел или близък, ползата за вас се отвоява не само физически, а и духовно. Жената може да направи чудеса за своите приятелки и мъжът може да направи чудеса за своите приятели. При хетеро двойките проблемът е, че са хетеро и носят негативен багаж. Когато напреднете достатъчно, обаче, вие започвате да изоставяте този багаж и да се отваряте за повисши възможности. Къде ви води това ще откриете докато продължава излизането ви от играта. Друга терапия, която включва докосване, е сексът. Когато той се прави заради. Самия секс, това няма нищо общо с духовното. Мнози направят секс без да имат емоционални връзки с другия, техният секс е празен и незадоволителен. Да, физическите нужди се удовлетворяват, но за сметка на пренебрегването на духовните нужди. В резултат искате още и още, и все търсите идеалния партньор. Това е стара дн команда, една от най-старите секс заради самия секс. Сексът заради самия секс може да е интересен за някой, който те първа го открива, но той кара духът да жадува за онова, което не получава духовна енергийна на съвместимост. Когато комбинирате физическото с духовно и ако и двамата се движите в сходни посоки по пътя, вие имате връзка, която ви кара да израствате и да се разширявате. Това се случва много рядко в наши дни. Това най-често става, ако хората са от един и същи пол. При различните полове е трудно поради влиянието на играта и поради това, че жената източва мъжките енергии, а връзки, основани на паразитизъм, не могат да бъдат. Успешни! Когато двама души от един и същи пол и със сходно ниво на развитие станат партньори, духът им повишава вибрациите си и постъпването на данни от висшия А се улеснява, в резултат на което те бързо напредват. Играта ненавижда подобни. Неща. Помнете, при всички случаи не трябва да създавате взаимоотношения само. За да имате някакви взаимоотношения. Сливане на енергиите на две духовни енергийни същности основно сливане се извършва, когато вашата финална инкарнация събере всички свои инкарнации във висшия аз, а след това се придвижи до следващото ниво на напредък. Второстепенните сливания са временни по природа. Те могат да възникнат, когато два невъзпрепятствани духа се слеят, за да работят заедно докато прогресират по сходни пътища. Това може да стане между физически тела от еднакъв пол. Играта е изопачила това, като е въвела женитбите между противоположните полове. Извънземните генетици знаели за ефекта от електрическата полярност при събирането на двата противоположни пола и това, че така се давал на късо истинския духовен напредък. При заселването на Земята от древните земни хора второстепенните сливания били стандарт. Играта сложила край на това и създала ситуация, където у нези, които искали едновременен инкарнационен път, може ли да прогресират бързо независимо. От всичко, което играта им подхвърляла, включително когато това били враждебни. Полове и полярности Сексът, нежността, докосването и физическото привличане отразяват обмена на енергии в трета плътност. Ако някой от същия пол казва, че е твой приятел или твоя най-добър приятел, а след това ти казва нещо от рода на мразе да ме докосваш, значи не е наистина ваш най-добър приятел на нивото, което е необходимо, за да се извърши второстепенно сливане и е време да го оставите и да. Се придвижите по-нататък. Това демонстрира несъвместимост на пътищата. Губите си времето с този човек. Ако вашето намерение е да спасите или промените този човек, значи обслужвате полярностите. Второстепенните сливания, за съжаление, не се случват толкова често. Това. Отчасти се дължи на индивидуалността на пътищата на висшите аз и на. Разпръскването на представителите на всички инкарнационни нива в широк период от земното време. Това допълва предизвикателството. За да имате успех във второстепенните сливания, имайте предвид някои неща, противоположностите никога не се привличат. Пример, срещам някого, към когото изпитвам незабавно физическо привличане. Започвам да говоря с него и откривам, че нямаме нищо общо и му казвам, че няма смисъл да продължаваме разговора. Той казва, но защо противоположностите се привличат? Това е лъжа на играта и на моето финално ниво не може да ми бъде въздействано с подобни термини. Пътищата трябва да са сходни. Не може да се осъществи успешно сливане. Между инкарнация от средно ниво и много напреднала инкарнация. Човек, който е религиозен, няма да се разбира с такъв, който е преминал отвъд религиите. При това положение всеки от тях ще губи времето си да променя другия. Това си е чисто идентифициране с тялото, даже ако двамата са от един и същи пол. Хороскопите са отлично средство да се видят пътищата на тези инкарнации и в тях съвместимостите си личат. Духовната съвместимост е второто, но не по важност съображение. Еднаквият пол показва физическа съвместимост но за успешно сливане е необходима и духовна съвместимост, това предполага да работите съвместно, а не всеки да се мъчи да променя другия, което е много полярно и показва желание за контрол на клона на черта доминиране. То показва, че пътищата на двамата са различни. Някои комбинации, които евентуално могат да се окажат успешни, са две финални инкарнации, финална и много напреднала инкарнация, две средно. Напреднали инкарнации, две инкарнации от средно ниво и две инкарнации от ниско. Ниво ако сте след много напредналите и отвъд тях нива, трябва да внимавате да не се обременявате с духовно зависими личности. Помнете, израстването предполага. Подпомагане, а не единия да следва другия. Можете да преминете през периоди, в които да нямате партньор за второстепенно сливане. Това е значимо за вашия напредък, ако не се обвързвате с някой само, за да сте изобщо с някого. Ключът е съвместими наклонена черта балансирани взаимоотношения. Ако трябва да имам връзка в настоящата си инкарнация, това ще бъде мъж, с когото пътищата ни са сходни. Ако това не стане, значи не е трябвало. Второстепенните сливания се извършват далеч по лесно на астрално ниво, тъй като там няма полове и физически тела, но казаното за нивото на напредък остава в сила и за там. Освен това в астрала, а и на следващите няколко нива на плътност, съществуват и полярностите и ще трябва да се справите и с това. И там има същества, които ще се опитват да ви спасят или контролират. Роберт Монро се е натъквал на някой от тях и го разказва в своята трилогия. Ще има и други ситуации, с които ще трябва да се справите. Сливанията главни и второстепенни ще продължат. И отвъд трета плътност. Наблюдения Фен и Фен -фшуй е отличен материал и аз съм го адаптирал за себе си вкъщи, но това не е панацея. Знам двама напълно несъвместими, които найеха човек да съобрази всичко в дома им с изискванията на Фен Шу, но това няма да ги направи съвместими. За тази цел може да им помогне астрологията. Фенкшуи ще ви помогне за енергийните потоци в дома ви, в работата ви, но не може да превъзмогне астрологичните сблъсъци. Злато не се прави от буклук. Казват, че в Азия Фенкшуи се използва масово, но колко са богаташите там, които могат да си го позволят, и колко са бедните, които се борят за парченце хляб. Фенкшуи няма да направи бедния богат. Това зависи само от висшия вяз. Акашевите записи твърди се, че акашевите записи съдържат всички исторически събития от трета плътност и много повече от това. Какво представляват те? Това е колективно знание, което се съдържа във всеки виш аз. Когато някой получава достъп до акашевите записи, той всъщност влиза в себе си и получава достъп до базите с данни на своя виш аз. Понякога за тях се говори като за нещо, което трябва да се търси като библиотеката на 27 ниво на астрала. Някои даже вярват, че библиотеката на 27 ниво на Астрала са кашевите записи. Това не е вярно. Библиотеката е разширение на базите данни на висшия аз. Тя съдържа само част от информацията на висшия аз. Едновременно инкарниращите се Висшия аз са създали тази библиотека, за да направят част от натрупаните знания достъпни за унези, които имат достъп до ниво 27 на Астрала. Цялата база данни на висшия аз е недостъпна за вас, докато сте в играта след като вече имате събудена финална инкарнация и завършите своето участие в играта, отново получавате пълен достъп до тези знания. Водачите и ангелите-пазители не са някакви външни същества, на които им е определено да гледат какво правите. Като шаман винаги, когато изследвам някого, първо искам да се свържа с водача му. Той обикновено е друга инкарнация на същия виш аз. Водачите на тези в Северна Америка имат вид на семероамериканци. американци. Водачите на хора от други националности имат вид на човек от тези националности. Това е така, за да бъде полезно за инкарнацията да приеме информацията, която водачът му трябва да и кратко разкрие. В такъв случай водачът на човека пътува с мен, за да помогне в пътешествието на текущата инкарнация, която е потърсила моята помощ. Той ни показва къде са липсващите духовни парченца на това лице, след което аз използвам тази информация. Ето какво лежи в основата на преживяванията с ангела Пазител. Когато висшият аз има да предаде нещо на инкарнацията, което изисква допълнителни усилия, този висш аз използва инкарнационния поток, който идва от този висш аз. Точно над мястото, където висшият аз се инкарнира в личност, енергията образува. Малък поток, различен от големия поток, получава се едно обърнато лай, и по-малкият поток приема формата на една от другите инкарнации на той наклона на чертатя, за да комуникира с инкарнирания приемник на посланието. Щом посланието бъде прието, обикновено по време на сън или в медитация, макар че понякога това става и по много подраматични начини, водещият поток се оттегля обратно в основната инкарнационна връзка на висшия аз. Ето защо водачът не е там при поискване. Висшият аз не се занимава с вълнения от този сорт, тъй като този начин не служи за нищо друго, освен за удовлетворяване на любопитството, а любопитството не е присъщо на много напредналите нива. Появата на Водач е обичайният начин, по който Висшият Аз общува със Своите инкарнации до достигането на събудена финална инкарнация. Обичайното убеждение е, че дадено Божество назначава някакво същество за Твой Водач. Така мнозина искат да ви попречат да се свържете със Своя виш, Аз и превръщат Водачев. Нещо външно, на което да отдавате силата си. Всъщност, той е вас, но ако не си. Дадете сметка за това, ще отдавате силата си на външни източници. Като знаете това, можете да искате някои неща направо от вашия висш аз. И друго, което не бива да забравяте фалшивите водачи. Това са ниши астрални същества, които ще се радват да станат нечи водач или за да ви отклонят от пътя ви, или просто за да се занимават с вас. Една жена ми каза, че Буда и кратко се явил на сън разплъкан, защото тя вярвала в друга религия. Това същество, което и кратко се е появило, се е опитало да я прикове към определени вярвания. Вашият виш аз ви осигурява промените и новите преживявания. Фалшивите водачи могат да бъдат много хитри. Те принадлежат към полярностите. Те наистина успяват да измамят мнозина. Висшите аз на такива хора позволяват на своите инкарнации да бъдат измамени така заради самото преживяване, свързано с тази измама. Те ще се научат в резултат от тези преживявания. Това са някои от камъните по каменистия път. Да се научите да различавате фалшивото от истинското, обаче трябва да успеете сами. Фалшивите водачи ще сондират вашия ум и ще използват изображенията на унези, които са близо до вас, за да ви убедят. Ето къде не бива да вярвате на своите астрални очи. Трябва да се вгледате по-дълбоко. Това става с натрупването на опит. Ще правите. Грешки, но това е част от процеса на ученето. Най-честата заблуда във връзка с водачите е крилатото същество. Тъй като... В плътностите над Трета самата воля е достатъчна да ви придвижи до там, където искате да отидете. Няма нужда от астрални крила, макар че ако искате, можете да си направите такива, като просто пожелаете да бъдат там. Това е честа измама, до която онези от нисшия астрал прибягват, защото знаят, че хората вярват, в оригинала е използвана думата Балив, вярвам, ста от нея Седър Шрифт, Лай означава лъжа, ударението е на последната буква Бъпр, че тези същества са изпратени от Бог навсякъде, където в оригинала думата Бог е изписана с малка буква, то е, за да се покаже, че става дума за измислени и изкуствено създадени богове Б. Това е пропаганда на светлите, която религиите насърчават. Дори само това трябва да ви говори достатъчно. Веднъж в астрала видях едно същество, което претендираше да е нечи водач. Загледах го подозрително и то каза, по-удобно ли се чувстваш така и... Му се появиха чифт крила. Това същество не беше от висшия аз на човека, той е от... Долния астрал. Няма нужда да се страхувате от тях, те са част от вашите преживявания, докато се учите. Да разгледаме възнесението и екстаза Нюаич използват термина «възнесение», християнството екстаз, мормоните използват «преход». Говори се за преход на физическото тяло в безсмъртно тяло. Страхът от смъртта е смесен с купнежа за безсмъртие. Това е фантазия на последователно инкарниращите се, която чрез религиите е завладяла много земни хора. Желанието на кралицата на Орион за безсмъртно тяло е причината за желанието на земното тяло да живее вечно. Това желание за физическо безсмъртие е вложено от империята. То също е част от играта. Тази измама ви води. До задане на улица и ви пречи да откриете кои наистина сте. Единственият начин да се осъществи някаква масова телепортация на групи хора от Земята би бил, ако това стане с извънземни кораби. Този мит за възнесението е изграден върху истина възнесението става, когато вашата финална инкарнация прибере обратно всички инкарнационни потоци във висшия аз. Това е основата и за мита за групово спасение. Съществува предварително определен край на играта, за който дори последователно инкарниращите се не знаят. Необходимо е и двата отбора да не знаят тази дата, за да може играта да протече както е планирано. Често се говори и за планетарно възнесение, това не може да стане на Земята, защото не всички на нея прогресират еднакво, както става на планетите, където има само последователно инкарниращи се, които напредват еднакво. Щом чуете за планетарно възнесение, знайте, че това е пропаганда, зад която стоят. Извънземни, които искат да ви отклонят вниманието, за да не излезете от играта. Ако. Ви се внушава, че не сте отговорни за нищо от това, което правите, или че нямате пряк контрол над нещата това се прави с цел да ви отклонят от вашия път към висшия ви аз и излизането от играта. В своя висш аз вие сте напълно цялостни и нямате нужда от никого, за това вярвайте в своя висш аз. Играта има два вида играчи, едновременно и последователно инкарниращите се висши аз и последователно инкарниращите се непрекъснато се опитват да попречат на едновременно инкарниращите се да открият кои наистина са. Така и много от светлите посредством своята светлина се опитват да ви отклонят от вашия път и да ви попречат да излезете от играта и да напреднете към следващите нива. Древните божества, включително от Библията, били с извънземен происход. Те не били обединени и не действали в хармония, а били ревниви и се конкурирали. Някога кралицата на Орион изгубила временно контрол над токашната слънчева система поради кралицата, която се разбунтувала. Разбунтувала се кралица и нейните съюзници искали да контролират различни групи на Земята. Във всяка група обаче змията играела видима роля както и потокът от кръв, за да задоволи апетита на влечугоподобните и да нахрани техните роднини от четвърта плътност. Например, когато Моисей си хвърлил жезъла на земята, той се превърнал в змия, защо не на лъв или на друго, защото змията е символ на силата на Орион. Да, знам, че по тази тема може да се каже много, но не това е целта ни тук. Всички рептилоидни групи искат кървави жертвоприношения на първородното дете или на животни. Двете Америки едно. Америка, измислената страна на свободните, където всеки има свобода на словото, на вероисповеданието, на пресата и където правителството се избира от хората и отговаря на желанията на всички граждани. Две истинската Америка. Свобода на словото на малки части от обществото се позволява свобода на словото. Свободата на вероисповеданието в САЩ означава да си свободен да бъдеш християнин или евреин, иначе трудно пробиваш. Предполага се свободата да се отнася до всички религии, но се толерират само някои. Свободата никога не е означавала свобода, освен за християнството. Свобода на пресата пресата не публикува новините, а се опитва да ви накара да приемете възгледите им, които почти винаги съвпадат с възгледите на правителството. Вижте заглавията, снимковия материал и използваните в пресата думи. Да сте чули нещо за култовете на религиите, които са различни от основните. Те не ги наричат точно култове, но всеки. Път, когато някоя второстепенна религия направи това, в пресата се разнася писък за наличието на опасни култове. Правителство на Оти за народа, чийто президент е избран от мнозинството гласоподаватели. Не знам дали някога е имало такова. Не мнозинството от онези, които са гласували, а мнозинството от гласоподавателите. Президентите на Америка се избират с по-малката част от гласоподавателите. Ако президентът спечели с 56 от 49% от гласувалите, това си е малцинство. Веднъж избран, обаче, той се изживява като кралска особа, на която всички граждани трябва да се кланят, а не обратното. Американците са отдали силата си, смешавайки се пред така избраните длъжностни лица и са забравили, че тези лица работят за тях. В колко вида бизнес шефът се кланя и ходи на пръсти край своите служители? Именно за това говоря. Даже да е избрано с малцинство, правителството се съобразява с онези, които боравят с парите, вместо да се съобразява с избирателите си, освен когато мнението и на едните и на другите съвпада. Правителството защитава на интересите на хората. А интереса на лобитата и мощните групировки. Америка е много тъжно място. Мнозина в Америка живеят в една въображаема земя, съществуваща в техните умове. В интерес на Америка е хората да вярват, че са в Америка. Ще отдават още повече сила. За да видиш Америка като това, което тя наистина е, трябва да си възвърнеш силата, която си отдал на политици, религии и на всякакви други. Едва тогава можеш да видиш какво Америка наистина е и какво не е. Американската сръхконсумация гледам заглавието във вестника, какво за Бога правим. Ако не ограничим консумацията и броя на населението, планетата може да не изкара още един век, твърдят експерти. Експертите са твърде либерални в своите оценки, обаче. Истината е, че светът, какъвто го познаваме, няма да изкара и след 2012. Американците са 5% от населението на планетата, а консумират една трета от енергията на планетата и създават половината от твърдите отпадъци на нея. Американската пропаганда се опитва да убеди целия свят, че може да живее като американците. През януари 1900 на планетата е имало 1,6 милиарда души. На 1 януари 2001 година, независимо от войните, населението е било над 6 милиарда. За да бъдат удовлетворени консуматорските нужди на Америка, ще са необходими 5-6 земи като тази. Нарастването на броя на населението, обаче, не е главният проблем. Даже ако спрат да се раждат каквито и да било бебета, това ще отложи краха само с 7 години. Консуматорският американски стил у нас прикрива иллюзията за свобода. Светът иска да консумира все повече и повече. Колкото повече консумират, толкова. По-скоро планетата ще рухне. Реалността е, че онези, които се размножават, ще продължат да го правят по силата на командите на Орион. Мнозинството от населението са любимци, според проекта на Орион, но дори извънземните да не се върнат, планетата би рухнала. Защо извънземните учени генетици позволяват това да се случи? За да може жътвата от земното население да подхранва империята. От земята може да бъде събирана реколта, както е показано в телевизионния сериал Ви и извънземните учени генетици създават нов човек минус досегашните недостатъци в текущата версия, която обитава земята днес. Това определено е една от възможностите, които наричам жокери земният планетарен дух е много обезпокоен и ускорява земните промени. Наскоро в Мексико изригна голям вулкан, имаше земетресения в Ела-Салвадор и по Тихоокеанското крайбрежие плюс множество други. Наблюдателите, финалните и много напредналите инкарнации, могат да разчитат знаците и знаят, че краят на света такъв, какъвто го познаваме, наближава. Само наивниците все още се държат за иллюзията, че животът ще си продължи какъвто си е. Предстои да бъдат извадени жокерите. Времето е на страната на наблюдателите, защото те са поставили живота на инкарнацията си на правилното място, считайки го просто за поредното преживяване и опит. Изборите през 2002 и играта с нощи, 5 ноември, наблюдаващите можеха да видят чудесен пример за това как играта гарантира, че ще продължи според заплануваното. Не се съмнявам, че фашистите в Белия дом днес се радват от резултатите. Импературът Буш установи контрол над цената, който, както и Белият дом, ще му даде каквото поиска, за да разшири Американската империя. Помнете, че играта трябва да се придвижи в определена посока, за да стигне до своя край. Онова, което не бива да забравяте, е, че всеки, който е гласувал за фашиста Буш и поддръжниците му, е виновен за това, че в други части на света се стреля, или че се пускат бомби, които убиват. Ако в резултат от това граждани на САЩ умират, те съвсем не са невинни, освен ако не са гласували против лаките на фашиста Буш. При все това, всичко е част от преживяванията и от играта. Тъй като играта трябваше да ускори своя ход, беше необходимо тъмните да. Спечелят. Онези, които са гласували за фашистите, са го направили по две причини. Те или са членове на империята, или са любимци, или инкарнации с ниско до средно ниво на напредък. Подобни хора биват манипулирани посредством ключови думи като страх, конформизъм и патриотизъм. Страхът, разбира се, е на първо място по въздействие над любимците и над инкарнациите с ниски нива. Повечето от онези, които можеха да гласуват, обаче не гласуваха. Съществуват най-различни извинения за това, защо те позволяват на фашистите да се разпростират в тази страна, но всички тези извинения са празни думи, ако тези хора се оплакват от резултатите, а не са упражнили правото си да гласуват. Като наблюдател, вие ще бъдете в състояние, според това колко напреднал сте, да видите взаимодействието между различните играчи, фашизирани тъмни наклона на черта, светли, любимци, ниски до средни нива и тъна, и да направите съответните разграничения относно структурите на играта. Също са настроени на военна вълна от бъдещия. Диктатор и това ще донесе още повече ужас на света. Както Адолф Буш каза, или Сте с нас, или сте против нас. Не се ловете на тези простотии. Американците заслужават онова, което ще получат, защото те активно са го искали като са гласували за фашистите, или като са стояли апатично в страни. Всичко това е играта. Продължавайте да наблюдавате, продължавайте да анализирате. Ще става много по-лошо. Наблюдения Разделяй и Владей Сенен показва етнически сблъсъци в Нигерия. Едно племе не харесва друго. От 90 те години такива случаи все повече зачастяват Югославия, етнически сблъсъци, Индонезия, Судан, Етиопия и Тъна. В САЩ се наблюдава повишено разделение в с основа на езикови, расови различия, сексуална ориентация, религия, политика, пол и тъна. В Европа става същото. Гледаме един плакат, ако сме единни, устояваме американците не са били единни от Втората световна война насам. Останалата част от надписа е «Ако сме разделени, се разпадаме». Ние сме разделени. Ние ще паднем. Християните фундаменталисти мразят всеки, който не е като тях и образуват в САЩ група на омразата така, както и хората, които се обвиват в знамето крайно нетолерантно. Защо е това разделение в САЩ, фалшивата, земя на свободните? Днес обединените американци са най-мъчно преодолимата нация на земята. Това се знае много добре от онези, които управляват света. На определено ниво управляващите света знаят, че американците никога не биха се съгласили и биха пречили да се образува единното световно правителство, което тези управляващи искат. Ето защо. Официално избраните се стремят да разделят населението. Става въпрос именно за това. Ситуацията в Средния изток е взривоопасна. Помпозният лидер на Израел. Открито желая смъртта на палестинския водач. Този мрази онзи, който пък мрази друг. Исламистите мразят евреите, които пък мразят тях. Християните мразят всички, които не са като тях, а полярностите са на седмото небе поради всичко това. Вземете като пример езиците в САЩ, примера с Вавилонската кула. За да разделите хората, трябва да разделите общия език, в случая английския. Вместо да превърнете английския в официален език на страната, започвате да го делите с мързеливите испаноговорящи. Под мързеливи нямам непременно предвид у нези, които не желаят да ходят на работа. Имам предвид това, че те отказват да научат езика на страната, в която са дошли да живеят. Те не искат да са американци, те искат да запазят езика си непокътнат и да накарат американците да научат техния език и да бъдат като тях. Има щати, които издават шофьорска книжка на много различни езици. Ако искам да живея в страна, чийто език не зная, първо ще науча този език. Защо тези чужденци да не могат да направят същото? отговорът лежи в любимците. Разделението в резултат от неприятелски настроени извънземни екипажи на и около планетата и завръщането на империята Орион са друго ниво за разделение на планетата, макар, че това разделяне ще изчезне пред лицето на по-голяма заплаха. Но при наличието на извънземната технология, с която те разполагат, шансът за ефективна съпротива е нулев. Помнете, всички наземни инкарнации на висши аз играят играта срещу инкарнациите на земните висши аз. На трето ниво, омразата и разделението хранят същностите от долния астрал, които си правят банкети от негативните вибрации по целия глобус. Тези същности ще направят всичко възможно, за да насърчават негативните вибрации, с които се хранят тъмните астрални същности. Да, нещата на Земята са много объркани и ще се влушават. Това е част от плановете на тъмните, които са на принципа, ако не мога да го имам аз, няма да го има и никой друг. Какво трябва да прави инкарнацията с виш аз? Зависи от вашето ниво на. Напредък. Ако сте на нива много напреднали, доминантни или събудени финални. Инкарнации, вие знаете какво трябва да правите, да наблюдавате и преживявате. Очите се много в резултат от наблюдението. Вие не се борите с играта. Посочването с пръст на играчите от играта е част от наблюдаването. Играта трябва да бъде оставена да продължи. Тя ще свърши не поради някоя от полярностите, а поради самата себе си. Ако сте събудени на финална инкарнация, а такива са много малко от. Онези наоколо, вие не използвате своите енергии, за да нападате системата. Вие наблюдавате и проследявате онова, което виждате от много тъмния Джордж Буш и лаките му до невзрачния човек, който прави нещо любезно защото иска, а не защото някаква група му е казала, че трябва. За онези от вас, които са на различните други нива, вие ще преживете онова, което вашия виш аз желая по време на вашата инкарнация. В някой случай това ще означава да действате срещу играта, това никога не може да стане с събудена финална инкарнация, вие ще знаете кога сте на това ниво. В края на краищата, това е вашето преживяване и то е основната цел на играта. Хората смятат, че събитията 9 наклоне на черта 1-1 едно -едно са били нещо лошо. Нещата ще станат много по зле. Полицейската държава хвърля сянка на САЩ, докато хората отдават своята сила на Вашингтон. Наслаждавайте се на нещата, на които можете сега това сега няма да трае вечно. Част от вас носят синдрома на Атлантида позицията «Нещата ще». Продължават вечно, която Атлантите заемали дори когато островите потънали. Това се диктува от тялото. Тялото надмогва незрелия дух. Тялото се управлява от извънземните команди, имплантирани в дънк. Когато достигнете до ниво събуда на финална инкарнация, вие казвате на тялото да си гледа работата. Винаги е по-добре, когато духът управлява тялото, отколкото обратно, нива ниско, средно и под много напреднало. Ако вашият виш аз желая да бъдете пометени в драмата на деня, така да бъде. За онези, които са преминали отвъд това ниво, продължавайте да наблюдавате, да проследявате и правите лични преценки, ръководени от своята интуиция. Можете да се доверите напълно само на своя виш аз. Принципът «разделяй и владей» е в разгара си. Сцената е подготвена за навлизането на мъчителите. Знайте, че това ще свърши и че краят е близо. В помощ на командите на Орион, една водеща по телевизията обяви, че както мъжете, така и жените са жертви на домашно насилие, но това го очаквах 95% от потерпевшите са жени. Това е абсолютно невярно. Не се съмнявам, че става дума за това, че 95% от обявените. Случай на домашно насилие са жени, но колко често мъжете се оплакват от домашно насилие през властите. Повероятно е съотношението да е приблизително 5 0 5 -0. Тенденция към нарастване на насилието от страна на жените. Това е част от имплантираните в дън команди от Орион, целящи да се постигне ематриархът според модела на Орион. Женските влечугоподобни от Орион са много брутални и преди Еони са подчинили своите мъже. Сега, когато кралицата на Орион се завръща на Земята, по тяхно мнение е необходимо Земята да отразява Еминта колкото може повече, тъй като тя ще е част от империята Орион. Част от дънк. Структурата, поставена в генетично създадените полове, има сегменти, които се активират с закъснение, част от това има връзка с доминирането на жените и подчинението на мъжете. Инкарнациите на любимци и тези от ниско ниво са изцяло управлявани от тялото и при тях е полезно да се видят новите ДНК, команди в действие. За съжаление, духът трябва да бъде много силен, за да устои на тези команди, а той не става толкова силен, докато не стигне до много напреднали нива и до финалната инкарнация, за да започне да контролира тялото и да спре да се съобразява. Телевизията и киното непрекъснато усилват командите за доминиране на клона на черта насилие. Смях предизвикват ситуациите, в които жена удря шамар на мъж, или горитне, или ободе и тъна. Това женско насилие се усилва поради дни командите. Да сте чували обаче някой да се засмее, когато мъжът отвърне на ударите и кратко. Не защото сте били кондиционирани да приемате насилието от жени, както останалата част от империята Орион. Насилието не е само физическо, то може да бъде и ментално. Контролиращият Партньор, който заплашва да напусне, ако не му се подчиниш, да те лиши от секс, ако не се подчиниш, или да се ядоса, ако не му дадеш материалните неща, които иска и. Тъна. Целта е доминиране и контрол над другия. Жените са се превърнали в експерти в това отношение. Когато жената вбеси мъжа и той реагира, тя започва да се оплаква колко лошо се отнася с нея той, докато всъщност тя е причината. Разбира се, случва се и обратното, но броят на случаите, в които жените са първопричината, нараства. Има мъже и жени, които са напреднали, но много са и тези, които са контролирани от тялото. Могат да се намерят и места, където жените са си все още жени, но тези райони намаляват. Ако не сте доминантна или финална инкарнация, вероятно няма да можете да се справите с тази информация, но моят материал е предназначен за много напредналите, които резонират с него. Насилието е неприемливо. Хората и мъже и жени живеят с него всеки ден. Жертвата се превръща в насилник в един гаден цикъл наистина основно събитие би било прекъсването на този цикъл. Да бъдеш жертва съществуват подразделения на полярностите и на тъмната и на светлата. Има жертва и агресор. Да си жертва е много популярно днес, особено в САЩ изглежда сякаш всеки иска да е жертва. Жертвите на тъмната страна са лаките и слугите на техните висшестоящи. Жертвите от светлата страна са унези, които си обръщат другата страна и следват своите висшестоящи, защото те са избрани от боговете. Ако сте жертва, ще привлечете агресор. Жертвите винаги са покорни, винаги се самосъжаляват и винаги търсят Спасител отвън. Вишестоящите на светлата страна винаги обичат да изглеждат Спасители, жертвите им се събират в групи. Вишестоящите на тъмните обичат ролята на агресора. Не може да има жертва, ако няма агресор. Те пък обичат да карат жертвите да се чувстват като жертви. Жертвата и агресора са противоположности. За да се справи с мнението на агресора, жертвата трябва да изостави менталитета си на жертва и да се слез. Мнението на агресора, за да си възвърне силата. Щом жертвата вече я няма. Агресорът също изчезва. Агресорите търсят само жертви. Американското общество насърчава усещането, че си жертва. Трябва да се запитате защо и каква е ползата от това. Тъй като светът се контролира от тъмните, а би трябвало да има баланс, то. Колкото повече жертви има в света, толкова повече са и агресорите. В новата реалност няма да има никакви жертви. Онези, което все още желаят да бъдат жертви, няма да участват в новата реалност, а ще се инкарнират другаде. Там, където могат да продължат да играят тази игра на посилния. Американците обичат да обвиняват за събитията в своя живот всеки, освен очевидния. Вината е на училището, на съседите, на правителството, което е вярно, но поради различни съображения, вината е на когото идея и на каквото идея ако детето им направи нещо криминално, вината за това е на всеки друг, освен на тяхното дете и на родителите, които са го отгледали. Докато хората не се умеят да поемат отговорността за събитието, което са предизвикали, те ще остават заседнали в режим жертва наклона на черта агресор. Онези, които не са жертви, са хората, които могат да кажат «Вината е моя». Онези, които никога не казват «Вината не е моя» и нищо не могат да направя за това, излизат от тази затворническа планета. Като чуя какво да правя, нямах избор. Знам, че това са глупости. Има ли сте избора да го направите или да не го направите? Винаги имате избор. Жертвите казват Нямах избор. Ориентираните към баланса хора казват: Имах избор и избрах именно това. Казах на един пушач, че той самият си е избрал да пуши, но той все още отказва да поеме отговорност. Не разбирам защо, след като никой не е насилвал даден не пушач да стане пушач. Той си го е избрал и ще трябва да живее с този избор. Като чуя, ако тази промоция беше преди, щях да мога да си купя. Казвам, ако не. Пушеше, щеше да можеш да си го купиш и сега. Е, ама аз давам за цигари само 30 долара седмично. Да, но тези пари могат да бъдат използвани за други неща. Жертвата заема винаги позицията, горкият аз. Това се отнася до толкова много хора, които отказват да вземат силата си обратно. И не ми пробутвайте тези, ама ти не разбираш колко трудно е да се откажеш. Ами кой ви е карал да започвате? Тялото. Вие казвало да не го правите, като се е чувствало зле още когато сте започнали да пушите, но вашият избор е бил да се трубите, да ограничите своите психични способности поради глупави причини, най-често за да впечатлите някого, който не си струва да бъде впечатляван. Винаги се връщайте към източника, за да видите, че това е било ваше решение. Вие преживявате последиците от собственото си решение. Ако не успеете да признаете и разберете това, ще си останете жертва докато не поемете отговорност, няма да бъдете в състояние да се изцелите. Виждам всички тези жертви всеки ден. Да се жертви е удобно за тях, защото светлите ги окоръжават, виновно е обществото, виновен е той, виновна е тя, само не те. Ако желаете да напреднете, трябва да възвърнете силата си и да избягвате капана да си жертва. Ако се оплаквате от нещо, това не ви прави жертва, освен ако не търсите спасение отвън. Като чуя оплаквания, казвам, добре, какво ще направиш ти по този? въпрос. Лесбийката ми се оплаква от своята съквартирантка и казва какво мога да направя. Казва ми кратко да изхвърли кучката. Не, не мога да направя това. С това тя ми казва, че иска да продължава да бъде жертва и да печели съчувствия от околните, докато самата тя не прави нищо по въпроса. Чисто желание да си жертва. Казах и кратко, че ако не направи нищо по въпроса, ако не възвърне силата си и не започне да напредва, не искам да слушам повече тази история. Друг ми се оплаква, казвам му какво да направи, а той, ама ти не разбираш. Разбирам. Разбирам, че му харесва да е жертва и за това не иска да чуе за вземане на някакви мерки по въпроса. За това казвам, не ми говори за това и тогава няма да се налага да слушаш моите коментари. Жертвите каква досада могат да бъдат, когато влачат пред вас своите кръстове хлипайки и хленчейки, но отказват да изоставят своя кръст, синдрома, обичам да страдам. Жертвите не искат да им се казва как могат да поправят своя избор. Те се възмущават, ако им предложите начин да възвърнат силата си. Ако го направите. Веднага минават на варианта «Горкият аз» и ти не разбираш. Как смееш да предлагаш решение на жертва, която иска да и кратко помогнеш да продължи да носи кръста си, а не да се отърве от него? Те поддържат позицията «Горкият аз», докато това подхранва психичния им вампиризъм. Щом получат каквото могат от вас, преминават към друг. Този, който живее живота на жертва, обаче, може да възвърне силата си във всеки момент. Ако те искат да се справят с проблема си, ще го покажат с действия, а не само с думи. Лесно е да се говори, но за да се измъкнеш от капана на това да си жертва, се изискват действия. Всички знаем хора, които ни разказват своите сълзливи истории. Като им кажеш какво да направят, се започва Не мога, защото. И ти посочват някаква причина. Кажете им, докато не станат готови да направят нещо, да не ви занимават с историите, с които обичат да парадират насам натам. Възнесените учители на светлината мнозина считат, че Земята ще премине към светлата полярност и че при това тъмните едва ли не, ще кажат, добре, ако наистина искате именно това, ние просто ще изчезнам. Не се заблуждавайте. На всеки възнесен учител на светлината има по един тъмен учител, балансът го изисква. Земята се контролира от тъмните от много отдавна и те няма да си отидат тук така живеем във времена на измама, на пристигания на възнесени учители и други подобни събития. Обърнете внимание на унези от тях, които изискват последователи и любимци. Истинският възнесен учител никога няма да позволи това и няма да се остави да бъде обграден от обожаващи го любимци. Светлата и тъмната полярности обаче насърчават подобни неща. Когато някои от тях насърчават култа към своята личност, това показва, че не са възнесени, а овчари, които търсят овце, които безмозъчно да ги следват. Това се отнася за възнесените учители на New Age. Има само един чист източник на информация за вас, вашият висш аз. Можете да получавате информация, дори велики идеи и от други източници, разбира се, но пътят на всеки виш аз е уникален. Вашият висш аз може да има преживявания, които да накарат другите да потръпват. Не е тяхна работа да го преценяват, защото това не е техният път. Дори ако покажете на някого по-малко болезнен път, това не винаги върши работа, дори ако по-късно те се съгласят с вас, тъй като болката им е била необходима за тяхното израстване. Придържайте се към законите на Вселената и не можете да сбъркате. Свържете се със своя висш аз, тъй като той е вашият ангел-пазител и водач, и последната точка, с която полярностите биха искали да се свържете. Светлата. Полярност на думи признава висшия аз, но на дело продължава да ви насърчава да. Търсите спасение отвън и да се стремите към външен, вместо към вътрешен контрол на своя път както да правите с светлата и тъмната полярности. Облегнете се назад и наблюдавайте. Ако чувствате, че трябва да участвате, значи това е част от плана и от болката, от която се нуждаете за израстването на вашия висш аз. Що се отнася до финалните инкарнации, наблюдавайте и изучавайте реакциите. Полярностите съдизмът не може да съществува без мазохизма и обратното. Това, че тъмната полярност използва наистина гадни методи, за да укрепи своята позиция е едно на ръка. Светлата полярност реагира на това като обича своя враг, който всъщност не е техен враг, а отделената от извънземни друга половинка. Светлата полярност непрекъснато пропагандира обича и тъмната страна. Знам учители, които отказват да се защитават, ако бъдат нападнати, само изпращат любов. Казват, че любовта е като горещ въглен за тъмните и ги кара да избягат списъци. Нищо подобно. Като шаман съм виждал на астрално ниво как в отговор на нападение на тъмните светлата страна изпраща любов. Изпращането на любов към тъмните подхранва. Още повече техните садистични желания, защото гледат на вас като на лесна цел. Когато една бивша моя учителка ме повика да отида и да й кратко помогна, защото тя изпраща на тъмните единствено любов, отидох и установих, че навсякъде в нейната собственост гъмжи от тъмни. Изчистих ги с единствения метод, който тъмните разбират силата, и те отлетяха оттам като прилепи от ада. След това тази бивша учителка беше в безопасност, поне за известно време. Защо тя ме повика на помощ? Защото този начин срещу тъмните не помага и никога няма да може. Той само ги насърчава. Ако любовта е толкова мощна, защо САЩ изпрати армия във Втората световна война? Вместо това можеха да обичат Хитлер и компания. Ако в такива случаи любовта помагаше, защо не подлуди влечуго подобните така, че да се разкарат от планетата? Защото тя не работи по този начин. Любовта е прекрасна вибрация, която трябва да се използва щедро към онези, които я заслужават и които са си я спечелили. Светлите само поевтиняват тази вибрация, като се опитват да обърнат тъмните. Не става така. Любовта се уравновесява от омразата двете страни на една и съща монета. Вкарайте любовта и омразата в рафинерията, стопете ги и създайте тази прекрасна балансирана емоция, за която не съществува дума в английския. Моро използва думата «луш» поради липса на подходяща дума. Затова всеки, който ви кара да обичате тъмните, всъщност помага на влечугоподобните и техните тъмни съюзници да потискат планетата. Тъмните уважават силата и липсата на страх. Макар, че тъмните и светлите са равни половинки, вие няма да можете да. Направите едно цяло от тях просто като седите и ги признавате. Те просто трябва да преминат през основна духовна трансформация, за да се съединят отново. Това. Трябва да се прави на индивидуално ниво от вашия висшлас, след като е напреднал до определено ниво. Тези, които отговарят за трета плътност, нямат интерес това да се знае полярностите не искат това. Нито светлите, нито тъмните искат това, защото те танцуват под музиката на влечугоподобните и в трета, и в четвърта плътност. Чувството, че си жертва едно. Жените, които действат на принципа прави каквото ти казвам, а не каквото аз правя. Първо се правят на жертви, за да може това да им служи като оправдание в случаите, когато след това измъчват другите. Всъщност се стремят само към контрол над останалите. Щом твърдят позициите си, не се колебаят да превърнат другите в жертви, ако тяхното тъмно доминиране бъде застрашено. Използват неща, от които са били лишени в миналото право за гласуване, равностойно заплащане за еднаква работа и дъра, така манипулират слабите мъже, но всъщност те не искат равенство и никога не биха го позволили. Финалните инкарнации, независимо дали са мъже или жени, не се включват в този много тъмен сегмент от играта. Спомнете си първите два закона на Вселената. Жените имат нужда да им бъдат давани подаръци. Ако това не се прави редовно, днешните жени превръщат в жертва мъжете в своя живот. Две Израел и евреите сега Израел за палестинците е това, което германците са. Били за тях през 30-те и 40-те. Жертвите от Втората световна война са се превърнали в палачи в Средния изток. Думата антисемитизъм се използва често, откакто евреите са открили, че чрез нея могат да постигат каквото си искат, като претендират, че са жертви. Всеки, който не е съгласен с тях, бива заклеймяван като антисемит. Така те се правят на жертви. Да, наистина има антисемити като клан и на и като всеки, който ги мрази само заради техните религиозни вярвания. Хората са свободни да вярват в каквото си искат, но когато се опитат да наложат това на други, тогава възникват проблеми. За разлика от християните, евреите не принуждават останалите да споделят техните вярвания, но и тъй като християните претендират за изключителна връзка с техния Бог и неговата воля. Три черните твърде често те наистина са били жертви и техните палачи са били християни. Но те смятат, че могат да говорят каквото си искат за белите, а когато. Същото се каже за тях, лесно се обиждат и заемат позицията на жертви. Колко пъти? Сте чували, защото съм черен. Те го използват като оправдание при недостигна. Знания, компетентност или просто при несъгласия, докато всъщност тези неща нямат никаква връзка с ръсета. Американската харта на правата гарантира свобода на словото. Защо някой би искал да накаже някого за това, което мисли наклона на черта, казва. Това е част от плана на извънземните за отнемане на свободите и дори на онова, което има само вид на свободи. Има и други групи, които виждат полза от лавирането между това да си жертва и това да си палъч. Това е част от правилата на играта. Разделей и владей. Коренът на всичко това е извънземен и принадлежи на тъмната полярност. Спомнете си и това, че като наблюдавате тези и други елементи на играта, вие увеличавате възможностите си да излезете от нея. Вие не сте вашия пол или вашата раса. Вие сте инкарнация на своя висш аз човешки преживявания. Истинската ви цел е да си възвърнете знанията за това кои наистина сте и да потиснете желанията на тялото в полза на. Духа. Полярностите си дават сметка, че висшите аз са превърнали сюжета на тъмните. Срещу Земята в бърз напредък на едновременните инкарнации. Висшите аз са обърнали това, което на повърхността изглеждало като мизерна ситуация, играта, и са го превърнали в средство за ускорено израстване на духа. Това не харесва на полярностите, които искат да контролират и владеят. Именно това лежи зад плановете на Орион да премахнат човечеството от Земята и да го заменят с нов човешки живот, от който са премахнати до сега забелязаните пропуски. Изкласилите висши аз се противопоставят на разширяването на полярностите. Полярностите обаче знаят, че при поглъщането на трета плътност от четвъртата, евентуално ще бъдат погълнати от баланса. Както принцеса Лейла казва в междузвездни войни, колкото повече мръкът затяга. Своя им рук, за да упражнява контрол, толкова повече системи ще се измъкват между пръстите им. Това, разбира се, няма да спре полярностите, но ги кара трескаво да търсят правилната формула за проникване в по-високи плътности. Паниката на полярностите се отразява в страха на Орион от смъртта, затова кралицата на Еминтака се клонира и взема удължаващи живота лекарства. Полярностите най-много се страхуват от това да не свършат полярностите, а вишите аз се надяват най-много на това да няма вече полярности. Вампиресването мнози вярват, че ако в определен ден бъде погребан мъртвец, след това той ще се превърне във вампир. Вярват, че ако това се случи, че сънът може да им помогне да се отърват от него. Църквата се възползва от това и вземе живота, душите и парите на своите последователи, а влечугоподобните от четвърта плътност се хранят с енергиите, които тези оплашени последователи излъчват. Ако вампирът е разперил криле във вас, вие сте се превърнали в негов роб овца. Дори и да е така, обаче овцата може да се освободи. Никой друг не може да спаси овцата. Можете да предложите на овцата да я информирате. Да и кратко предложите да и кратко осигурите чесън, за да се защити от вампира, но освен ако духът на овцата не е достатъчно силен, за да се освободи от този капан, всичко ще е напразно. Ако бившият подвластен на вампира се освободи, той започва яростно да се опитва да накара другите да се вкопчат в чесъна на назнанията. Едно трябва да помните всеки има. Свободна воля и ако отказва да му покажете как да се освободи, вие трябва да го. Оставите да продължи със своята обвързаност. А вие използвайте винаги Часа на назнанията и празнувайте своята свобода. Наблюдение, женската осъзнатост тази седмица, една жена се вмъкна на запазено за паркиране място. Излезе от колата и каза: Предполагам, че ще трябва да я преместя. Къде мога да паркирам? Посочих и от срещната страна на улицата. Тя въздъхна, качи се в колата си и попита: Можете ли да ми помогнете да се измъкна от тук? Казах и кратко: Не. Вие можете да се измъкнете така, както сте се вмъкнахте. Разбира се, тя знаеше, че може, но целта беше да играе на безпомощна, за да контролира. Определено беше сбъркала адреса, обаче. И друго, защо жените винаги очакват мъжете да ги черпят с нещо. С нощи бях в ресторант, собственост на моя приятелка. Сервитюрката, като чу разговора ми с домакинята, дойде и попита, с какво бихте искали да ме почерпите, казах, с нищо. Тя каза, аз съм добра партия, разбирай курва. Казах и кратко, но си грешния пол. Мъжете нямат нужда непрекъснато да им се купува нещо. Жените обаче имат. Като проститутките наклоне на черта корвите, освен ако не са от тези проститутки, на които им плащаш. За услугата и толкова. Жените, с които мъжете живеят обаче, винаги искат да им се плаща и в замяна получават куп неприятности и още повече искания. Най-добрият приятел на човека е кучето, ако го обича, а на жената – диаманта, материалните неща. Защо жените не могат да бъдат щастливи от това просто да бъдат жени? Защо искат да са мъже? Те са се избрали инкарнацията на жена заради преживяванията на същество от женски пол. Вместо това се опитват да променят преживяването. Можете да бъдете напреднал дух и да сте женска инкарнация. Ако сте, ако духът управлява физическото тяло, ще признаете природата на жената. Ако обаче тялото контролира духа, забравете. Дори при това положение, сигурен съм, че такива напреднали съществуват. Те не играят на горката аз. Те не се опитват да бъдат мъже. Те не играят игричките, които жените играят всеки ден. Жените и мъжете са несъвместими. Това се знае, откакто е било извършено разделението на половете чрез генетични манипулации на извънземните. По-добре е щяло да бъде тези разделени на полове същества да са били премахнати и на духовете да е била дадена възможност да намерят други средства за изражение. Поради енергийното триене между мъжа и жената, осъзнатият наклоне на черта зрял мъж се държи на разстояние от жените. Да, може да е приятел с тях, но определя параметри, които те не бива да пресичат те, обаче, въпреки това ще ги пресичат, такава е природата им. Трябва да сте силни, но ако сте напреднали духовно, вие вече сте, щом сте научили. Ако разкриете на жените истинската им природа, ще получите в отговор, ти мрази жените. Не се хващайте. За онези от вас, които още не са достигнали финалните етапи, вие ще продължите да правите грешки, докато се научите. Като момчето, което се жени, развежда, защото тя е кучка, а след това търси друга, за да го направи отново. Така. Ще продължавате с този цикъл, докато вие не го прекъснете, както с всеки друг. Цикъл: Жените стават все по-тиранични и правят много противни неща на мъжете, но ако мъжете направят нещо подобно на тях, пищат, че са подложени на сексуален турмоз. Те търсят идеалния начин да манипулират мъжете. Прекъсването на цикъла е да осъзнаете, че нямате нужда от противоположния пол. Необходимостта е изкуствена. Жените се ужасяват като видят напечатани подобни неща и гледат да попречат на мъжа да ги чете. Те предпочитат мъжът да е незначителен и неадекватен. Ако ви повтарят това достатъчно често, може и да им повярвате. Необходимостта, която изпитвате към жените е изкуствено създадена, чрез команда във вашето дънк. Контролира ви на вашия дух, а вашето тяло, на изборът да прекъснете този контрол е ваш финалните инкарнации мъже и жени не изпитват трудности да гледат на тези. Наблюдения като на това, което те наистина са. За щастие, не остава още много време да сме на земята от трета плътност. Наблюдения. Мъжете обичат да бъдат мъже, да лудуват и да бъдат физически. Жените, които изпитват ревност към независимата природа на мъжа, се стараят да попречат на мъжете да бъдат мъже. Не се би, стига си лудувал. Бъди такъв, какъвто ние искаме да бъдеш. Тоест, отхвърли мъжката си природа и не остави да те контролираме наклона на черта насочваме, за да бъдеш какъвто ние искаме да бъдеш. Мъжете обаче са тук, за да се развиват като мъже, а не като жени. За това си има отделни инкарнации. Щом духът стане зрял до известна степен, той започва да влияе върху мъжката страна и да я променя, за да пасне по-добре на зрелия дух. Физическото поведение става средство за забавление, различни словесни изрази стават средство за изразяване на мъжа без примитивното разрушително насилие жените са манипулативни, те изваждат мъжа от равновесие и ако в отговор на провокацията той ги удари, започват да се оплакват, какво съм направила. Какво му става? Такава жена никога няма да си признае, че самата тя е предизвикала. Случилото се. Защото днешните жени смятат, че това е тяхно право да постъпват. Така и да карат мъжете да удовлетворяват желанията им. Всичко това е част от програмирането на Орион. Не познавам женен мъж, който да не е в една или друга степен контролиран. Връзката не е между партньори, както би трябвало, а контрол на единия пол над другия. Има и такива, които се държат като доминиращи пред жените си, които просто са твърде хитри, за да им се противопоставят, но всъщност жените им ги управляват въпреки всичко просто егото му не допуска да си признае какво става. Защо мъжете остават с жени, които ги обиждат? Защото обществото изисква това, защото се страхуват да бъдат себе си, защото тялото управлява духа и защото духът не е озрел достатъчно, за да разбере какво става, има и други причини. Трябва да бъдете себе си, а не да се опитвате да впечатлите жените, защото ако го правите, вие потискате истинската си същност, която ще изплува на повърхността един ден. Да бъдете с жена, чиято идея е да ви промени, или да бъдете с жена, която ви харесва какъвто сте изборът е ваш. Мъже, оставете жените да бъдат жени. Жени, оставете мъжете да бъдат мъже. Сега на земята господства менталитетът на жертвата, почти всеки е жертва на нещо. Това е дисбаланс, който се уравновесява от онези, които тормозят жертвите в съответната степен. Лъките на империята Орион. Тестостерон. На първа страница във вестника излиза статия из Близкия изток има твърде много тестостерон, защо статията е на първа страница. Разчита се, че повечето хора като го видят, ще си кажат, щом го пише във вестниците, значи е така особено инкарнацията от ниските до средни нива. Като цяло целта е подчинение на мъжете. Онези, които обичат модела проблем реакция решение, действат така. Проблем мъжете, тестостеронът, предизвикват война. Реакция, войната е нещо лошо. Решение, нека жените управляват. Това е чиста манипулация от страна на империята и нейните лаки. В империята не се позволява на мъжете да поставят под въпрос, да се опълчват, да отправят предизвикателства срещу нарежданията на жените. Само, че жените са много по смъртоносни от мъжете. Какво може да се направи във връзка с това? Нищо. Това е основна част от играта. Можете да се образувате и да помогнете на други, на истинското. Освобождение идва когато излезете от играта. Поради това можете да държите играта. Встрани от своята индивидуална сфера като не участвате в нейните тиради, и не я подпомагате като приемате драконовските промени, които се разпространяват като рак. Тъй като сега сме в годините на края на играта, ще бъде интересно да видим. Какви жокери ще се разиграят в противовес на масовия контрол от страна на империята? Те ще бъдат разиграни и ще трябва да бъдат наистина масови. Нямам търпение да дойде този момент. Продължавайте да наблюдавате и да напредвате. Мъжете трябва да възвърнат силата си. Репортажите от страната ХА обявяват, че там избиват жени и деца. В много филми се срещат думите: спасете първо жените и децата и тъна. А какво да кажем за мъжете? Защо всичко да е наред, ако убиват мъже, или ако мъжете не бъдат спасени? Ще ви кажа едно, когато духът ви израсне достатъчно и започнете да виждате играта като това, което тя наистина е, ще останете отвратени от нейните правила и удивени от това, че другите се ловят на тези правила. Преди жените са били щастливи да бъдат жени. Сега, през 20 век, жените искат да бъдат мъже, същевременно запазвайки си статуса на жени. Искат облагите, без да бъдат третирани като равни. Говорили сме вече за това. В отговор на моя материал, един мъж ми писа: Точно това трябва да направят мъжете да пречат на жените да бъдат щастливи. Направо ми идваше да се разкръща. Точно това е идеален пример за човек, който отдава силата си на жените. Да отдаваш силата си означава, че трябва да се инкарнираш отново. Ние правим това. Стотици пъти. Накрая, достигайки финалната си инкарнация, събираш силата си. Започваш да виждаш играта като това, което тя наистина е. Едно от желанията ти е да събудиш и другите, за да могат те също да видят играта като това, което тя наистина е. Това може да бъде много разочароващо. За да скъсате си играта, трябва да възвърнете силата си. Една от лъжите е, че жената дава живот. Не дава. Тя износва живота, който мъжът и кратко дава. В основата на всичко са генетиците от Орион. Империята е управлявана. И доминирана от жени. Там вярват, че мъжете могат да бъдат контролирани и жертвени. На земята това започна да се проявява посредством американските жени. Тези вярвания, че жената трябва да бъде издигана на пьедестал, са втъкани в хората от генетиците от Орион. Никой не бива да бъде издиган на пьедестал, още по-малко поради неговия пол. Влечогоподобните генетици са се постарали доста предвид планираното връщане на империята в Слънчевата система. Една от причините, поради която част от извънземните се страхуват от нас, са нашите духовни способности жените са използвани за контрол над мъжете, за да не открият те истинската си същност и да не поискат да променят статуквото до сега жените на Земята са успели да постигнат това, освен в един случай гей групите. Основните забрани за тях проистичат от това, че те не се размножават. Истинският страх е, че гейовете и лесбийките не могат да бъдат управлявани от никого. В местните американски племена да си гей означавало, че вървиш между два. Свята това били ценени членове на племето. Ето защо сега е толкова важно да бъдат унищожени местните племена. Възвръщането на силата си не е лесно, но щом го направите, вече никога няма да искате да я отдадете на никого нито заради неговия пол, нито заради неговия статус. Така вече ще бъдете готови да излезете от играта. Защото ако не сте си възвърнали силата, няма да можете да се справите с четвърта плътност. Затова отвръщавайте се, когато чуете, че се отнасят зле с мъжете, но предимно заради това, че самите мъже го допускат. Ако не става дума за избиване на хора независимо от техния пол, значи става дума за поредния номер на играта и на Орион.